Добър вечер! Включвам се така ексклюзивно, почивам си тук с моя приятел в един зимен курорт и гледам пълни глупости. До кога ще продължавате с вашите простоти, бе? И Велин Михайлов, кой го пази, бе? Слави, ти ли го пазиш? Кой го пази? Ти знаеш този човек? Колко неща ми е причинил да се обърне така към него. Ти моите видеа не ги ли гледаш? Или ламтиш само за власт или не знам и аз. По принцип ти не си такъв човек. Много се радвам да поговорим по някакъв начин. Било то по телефона, на живо, семета. Аз се притеснявам. Не дей да защитаваш хора, които освен че вредят на невинни хора, за да се облагодетелстват, и ти ще ми правиш глупки с тия уния, имам предвид Бойко Пеевски. Що? Заради Ахмед Доган ли? Аре, моля се. Хай! Ахмед Доган, какво? Той един пияница, бе, пак. И те го хванали там и навъртите... Маля, Ахмедчо Доганчо, не дейте да го ползвате като такова, защото знае примерно турски. Аз познам много повече езици. И спрете ми се правите на продуценти и на такива, които не сте ми. Аз съм слънцето, бе, бабте. Не би ли ясно? И още повече се разочаровам. Гледах ти видеото, между другото, че казваш, че няма да се занимаваш с това. Пеевски, този дебелак, що го държите? Кой го държи? Кой, бе? Кажи ми кой? Никой не го държи извън България. Някой тук в България го държат. Що? Защото ми влизат в профилите и се представят за мене и ми хакват профилите и така нататък. Е, той е Велин Михайлов. Има киберсигурност за това. Както и който и да е друг. Що трябва да крадат? Защото са тъпи и малумни, чакат на готово. Не мога да дигнат телефон и да кажат: Ивки или Евки, какво правиш, бе? Това ще видим. Да си набутат тъпите жени малумните, нали? Хванали им жените, ще ги щупат. Било то оная, Рая, било то коя ще да е, Направо ще изям гратляна, която да е. Ще ги продам на части.